Не е смешно, колеги. Най-отицин май ги е писал тия неща. Имам един въпрос към господин Петков. Господин Петков, когато правителството вашето падаше в залата на Старото народно събрание, истинската зала, вие казахте, че сте горд, че Делян Пеевски, Бойко Борисов и Митрофанова ви свалят. Искам да ви попитам, отговорете на българския народ сега. Горд ли сте, че Делян Пеевски и ГЕРБ ви крепят? Защото нещата се промениха явно за вас. Да кажете каква е мотивацията. Благодаря. Тук са опорките на Найо.